ла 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 ла. Ех, каква хубава полянка. Толкова е красива. Ще си построя къща. О, къщата ми се получи много добре. Грух! Грух, грух, грух! Чакай, имам идея, ще си построя нова къща. Айде, чао! Новата ми къща е страхотна! Вълчо, не искаш ли отмъщение? Айде да им сложим едно лайно. Не! Люта чушка? Не! Хлебарка? Не! Готово! Елате на госта! А вие защо ми разваляхте къщата? Защото си нямаме къща. Ревнувахме, че имаш къща, а ние нямаме. О, имам една идея, айде да построим. Ей, прекрасно! Ура!